към снимане. И здравейте, потребители на YouTube. Ние сме GamingBG и днес ще започнем нашето оцеляване на Майнкрафт. Тук с мен е Дарко, други участник в този канал. Да. Да, аз ще направя крафтинг тейбъл. Добре, да ме взех ачивмент. Само на това крафтинг тейбъл. Да, и това ще бъде първият епизод от нашата поредица, точно на Майнкрафт. И... да. Добре, дай малко кабелстон. Дай малко. Да, и имаш меч. Нещо напади. За храна. Точно първото не знам какво да правим. Иначе преди ми логиш малко повече, но сега не ми логича. Да. Окей, ама ти що не ми даде малко кабелстон? Дай ми аз да събирам кабелстон, а ти ходи бих животни. Окси. Много сме в ютубърството. Много сме в ютубърството. Това е мод скин. Играеме с хамач този път, а другия епизод ще... Как беше сървъра? Да, BGCraft е сървърът, който може в описанието ще пише за кандидатурите. Даже сега ще обясня, защото няма по принцип какво да правя. Кандидатурите са... може да построите 3 къщи или един скин. И я кажи ти нещо, защото аз не се сещам какво да кажа. Това трябва да сте на... трябва да сте... да, не, но и 8 трябва да сте на 12 години. Задължително сте на 12 години. Да. До 11 години е... това може... на колко искате можете. Сега привет. Абе, какво друго да се обяснява? Това новото начало. Аз имам само 5 кабел. Не, защото аз се чуя какво да се... О, ти имаш... дай ми нещо. Тръпи крава. Ма аз имам кирка, за какво ми е дървен? Да изпека. После ще сложа един стик. Да. Това ще бъде първият епизод. Направил съм... този път ще снимам с бълни кама, после с камтасите, защото камтасите ми се бъгна и не мога да качвам клипове. Сървър е малко лагав. Да, като чупа блок ще ми го връща. Но за... ти къде си, ла да направим легло? Да се стъмни и... ще го направя на нормал. Направи го на нормал, де.
И... О, зомби с голд броня. Ела, зомби. Ще размажа зомби. Пусни ми голд броня. Пусни ми голд броня. Имам голд гъщец. Отначало с армор. Още от началото и двамата имаме малко армор. То аз имам голд. Окей, взима. Аз знам малко. В гората има много крипъри. Ела да ми помогнеш. Пази... Убих. Пази се, много крипери, аз ти казах. Не гърмете тук, крипери, къде ви е работата тук да гърмите? Фак, гръмна, ама и гръмна и другия, така че. Да, хора, това ще бъде първото ключе. Окси. Изчезнали ли са ти? Колкото се може повече така дърт трябва да намеря за разравне. Айде, това е XP, много тъпо. Май ще има скайповете на двамата. Долу в описанието. Кандидатурите, силно долу в описанието, ако не съм забрал. Ще заснем... Искаш ли? Ще редувам да заснемам. Аз ще заснемам на това... На това оцеляване, сега къде ти играем, ще снимам с него. А ти ще снимаш. О, с какви бутушки си е? Не. Да, ама крипера... Направи го крипера на моя грифа. Че всичко из грифа. Защото крипери около нас имаме рати 500. Ти не мога ги виж къде си ти дошли. Той е епизод, мислим да е към 15 минутки. Защото това ще бъде първият клип, аз съм снимал от 9 минути и 16 секунди. Това... Их, човек, не ми стига. Иначе купая. Да. Събирам дърт, що?